Очаквам след Нова година да има доста голямо предлагане. Защо? Защото хората, които, пак казахме, търсят начин да изсветлят парите си, са купили имоти и те ще искат да продадат тези имоти. Тоест, ние ще имаме едно така завишено предлагане. Не така обаче ще стои въпроса с търсенето, защото пък хората, които купуват, те вече имат много спирачки. Една от тия спирачки са цените на имотите. Те се вдигнаха и от тук нататък кредитирането става малко по-трудно. Казахме, че остава естественото търсене на имоти, не инвестиционното, което естествено търсене на имоти зависи от кредитирането. А кредитирането, знаете, че има условия на БНБ, нали, общи правила за кредитиране за всички банки. И при по-висок кредит, заради цената, когато е по-висока, трябва да изтеглиш повече кредит, се изисква по-голям доход и неговото доказване съответно, което става вече малко по-сложно. Така или иначе, част от хората отпадат от пазара, поради причината не могат да докажат доход и има такива, повярвайте ми. Да, сега е края на годината, има начини да се подготвите за до година, да кандидатствате за кредит с доказан доход, но това трябва да го направите сега.